Да дадем солово изпълнение. А сега, госпожо, за кого ще ги запитате децата? Исках да ги попитам децата. Чуйте, госпожа Радоданова, Нали знаят то мой инструмент как ми казва? Това знаете как се казва? Как? Не е охичка, тя е начечена като охичката, ама се казва хурка. Кажете, хурка. Баба Марта прела. Баба Марта прела 3 кадели и от тях посукала мартиничките и ги бодисала с червена буйчка. Те са като бузичките на децата, а пътюките бяли като снега. И за това се казва хурка. Запомнете деца. Кажете на вашите майки на какво са правили някога мартениците. Нали? А сега ги правим по различен начин. Сега вие ще ни дечица, чуйте ме. А тази деца пътната мартиничка на какво ви прилича? Събери на какво ви прилича? Баба има такова, баба има такова. Тези мартинички, които са вашите ръчички. Защото след малко започваме да изработваме мартинички. Чудесно. Ето ще ви оставя да гледате курси. И след това ще ви ги дадем. Да. Защото ръчичките трябва да са ни свободни. Чудесно. Бабо Марто. Айде сега, деца. Ама аз видях много са хубави мартиниците, които сте изработили. Ама ти имаш ли си игли, на които да плетеш? Забравих си иглите. Сега аз ще си подаря още игли за до година, да не си ги загубила някъде. Някоя детска градина сигурно си ги забравила. До година да изплетеш пак мартинички. Благодаря. Те ли ги паза? Бабо Марто, тези да ги дам на твоята внучка, защото тя трябва да се учи, нали? Да, тя много помага. Хайде да ги дам на внучката. Видите и да я научиш до година да прави тя мартинички. Всички ще се научим сега, всички. И големи и манички, как да правим мартинички? Сега видим на масата да видим как се правят мартинички. Айде да се видим. Дечица, станете, сега момент. Ани, Йован, Стоян и Ивайла, тук на тази Станиславчо, вие сте Теодорки на последната матичка, защото сте време с мажоре. И те сядайте на тази матичка. Баби, казвате, вие те ще говорите за вас. Дечица, вече даме госпожа Божика, която познава нас, ще ви покажа как се правят мартинички. Още от вам като нема? Да, стои. Сега да вършите мартинички. Сега още на баба ще дойде и може да помага. Дойдете ли да вършите една мартиничка? С децата да вършите. Двете мартинички ще бъдат червена и бяла, червена и бяла, Заповядайте, баби, показвайте на децата. Ето тук ще бъдат Стонева, помните ли младените?
Така, имате много страшно. Ей, тя бъбата. Страшно. Искате ли да правите мартини? Там нещо друго, я ти ги върна, да ви опитам това. Дай го на Йована. Фаби автонапол. Фаби Не е така, Кате. Не е така, ма. Как е едно по едно? Дай сега такова. Вани пръстите, дай. Събери малко. Най-хубавата мартиничка. Е така, едно по едно. На един конец червена. Ай, махни го от картончето. Ето ги твоите. Сега после ще отбавят. Стани, сега ще ги направим. Така, сега ще отрежете. Дай сега тук. Дай сега. Стана една разпилница, страшна за малко. Други да ги правим или сега? Има Марта и се правят трябва ли? Сега ще имам някакъв отбор. Ще обади децата, като се обади. Готов? Къде мама? Намери мама.
Айде, Жоре, Марко. искаш да видиш, чакай. Ето, правим снимки, чакай да снимам какво Айде, да дай, Марко. Това ли е на Тони госпожата? Да, това е на Тони, госпожата. Жоре, ти ли искаш? Айде се ставай. Just a second, please. Чай, сядай. Жоре, ти ли чакай ли? Добре. Препочни се моите момчета. На имейла, на фейсбук. Вие не сте приятели. Вие не сте други свои приятели. Вече можеш ли да пишеш? Комата на Госовине. Тези, които имат готови мартинички, мартинички, да качат на дръвчето, тук на вазичката. Айде, къде да е сложена, ще е държава. Има ли готови? Айде, пирамидите. Айде, милички. Нали знаете, че за здраве и за плодородие мартиничките се качват на плодните дръвчета и тя, госпожа Гочева, е взела това дръвче тук, примерно нашето плодно дръвче, за да можем тук да се накачим мартиничките. Къде? Има ли мартинички? Айде, слагай здраве. Браво. Много хубаво.